Проблема в този участък е, че хората предпочитат да пресичат булеварда отгоре, вместо да използват подлезите на кръговото кръстовище. От съображения за безопасност, там трябва да се монтира ограда, смята общинския съветник Траян Тотев, който повдигна въпроса още в началото на пролетта. През месец март на сесията на общински съвет бях направил едно питане до кмета, дали е възможно да се постави ограда на това място, което се намира в момента зад мен. И бях получил положителен отговор. Кмета ми отговори, че възлага на комунални дейности изготвянето на тази ограда и тя ще бъде изготвена и монтирана от комунални дейности в най-кратки срокове. 6 месеца по-късно виждаме, че ограда няма. Продължават да пресичат хора наистина неправилно, но в крайна сметка това е най-краткият маршрут и те са принудени да го използват. Но за да се предотврати това, най-добре е такава ограда да бъде монтирана, да се сложи край на неправилното пресичане и възможността за възникване на нови инциденти на въпросната отсечка. Само преди 2 седмици, точно срещу спирката, беше блъснат възрастен мъж, докато пресича пътното платно. Редовно пресичат хора на посоченото място и в началото на месеца имаше инцидент с блъснат възрастен човек. Има голяма вероятност тези инциденти да продължават и за бъдеще, така че очаквам кмета в най-кратки срокове да си изпълни ангажимента. На питането на Траян Тотев от общината отговорили, че имало забавяне в доставката на паната за оградата. Уверили го, че след като това стане, те ще бъдат монтирани.